Здравейте, скъпи приятели! Това съм аз, Веда Моран-Одина. Естествено, това е моят магичен псевдоним, който съм получила в първата си школа, при първата си инициация. Това е школата на многоуважаемата Ксения Меншикова. Тя е руска школа. Аз изцяло съм руска школа и руска възпитаничка, тъй като според мен там са най-добрите. Добре дошли на моя канал. Този канал е създаден с цел да си другаруваме и за това е много важно да се чувстваме добре. Нямам сценично образование, не съм учена да говоря пред публика, но смятам, че това не е толкова нужно, тъй като ние тук ще бъдем приятели. А когато ние сме приятели, няма нужда аз да се изживявам като някаква звезда или да искам да ви впечатлявам, за да викате "Вау, коя си ти", или да се възвеличавам по някакъв начин. Искам да представя първо каква е ролята на моя канал и на моята дейност, тъй като всеки един човек трябва да е наясно какво гледа, какво предлагам и какво е естеството на моята работа. На първо място, както споменах, съм възпитаничка на многоуважаемата Ксения Меншикова. В тази школа все още присъствам. Моята многоуважавана учителка е изключителен маг, изключителен човек. Обожавам я, уважавам я и тя самата си има собствен канал. Тези, които разбират руски, ви препоръчвам да я гледате. Това е един изключително мъдър човек и там има много теми, които са интересни относно магията, правилата, законите, за езичеството, всичко, което ви вълнува. Втората ми школа с многоуважаемата ми учителка Мак Колена от езотерична школа Колена или Колена Таро, също е много известна и тя е име специално в Тарото и в Ленорман. Има патенти, има свои собствени разработки, тълкования и начини на работа. Аз съм обучена от нея в нейния стил работа и затова много държа да си ги спазвам и критики от други хора не приемам. Приемам критики само от други хора, когато са градивни и добронамерени към мен, а относно моето обучение, моите знания и способности, имат право критики да ми правят единствено моите учители. Естеството на работа на многоуважаемата Мак Колена, която също обожавам и обичам, тя е един уникален човек, има също свои канали и препоръчвам на хората, които разбират руски, да гледат и нея, тъй като бях обвинена в имитация. Аз имитирам единствено своите учители и имам правото, защото съм завършила техните школи, платила съм си уроците и прочее. Каналите на многоуважаемата Колена са Колена Таро, Колена Чистки и защити. Тя има много варианти, има и англоязична версия с тези, които знаят английски и интересна. Също така, освен с езотерика и магични знания и техники, се занимавам и с психология. Единият ми учител е Марк Партън, който също има канал, може да го видите. В момента завършвам нива в неговата школа. Обещах в някои от видеята си, че ще направя малко лекции. Те ще бъдат, когато съм готова да си получа аз нивото, да знам, че това, което казвам, съм го научила и най-важното е да си вярвам в него. И съответно лекциите ще бъдат на тема психология, тъй като за мен психологията е много важна, понеже човек има не само енергиен и магичен негатив, а е психологичен. И в естеството на моята работа, както и част от работата на многоуважаемата Колена, влиза също психология. Методиката на този канал е езотерична хомеопатия и езотерична
психология. Самата Колена също е психолог и то много добър. Затова тълкуването на картите е според вариантите на нейната школа. Това не е просто гадаене, а това е програмиране и изцеляване. При нас всички лоши карти са лечение на принципа, че подобното лекува подобното. За това, където има музички и покривчици, те са сложени нарочно, тъй като всеки един човек притежава критично мислене и когато такъв човек като мен иска да програмира друг човек на щастие, критическото мислене изключително много пречи и това се дължи на различни травми, зависи от начина и детството на този човек, как е живял и при всеки индивидуално. Затова се получава така, че на един човек му хвърляш едни карти, казваш му определени неща, сбъдват му се за отрицателно време, на друг човек много дълго време отнема да се сбъдват и това се дължи на критическото мислене, когато човек не възприема и не позволява да му се случат хубавите неща. Затова аз използвам такива похвати като музичка, покривчица и различни несъвършенства, тъй като хората с критическо мислене са заети да критикуват покривчицата, музичката и не могат да пречат на програмирането, което висшите сили извършват чрез мен и методиката, тя не е моя, а на учителката ми, усвоена от мен, за препрограмиране на щастие. Целта на гаданията не е да стоиш и да гледаш стриктно и стегнато какво ти казват и да запомняш всичко, което ти казват, колкото по-леко и несериозно ги гледаш, толкова по-бързо се сбъдват нещата, точно заради това критическо мислене. Затова е напълно безсмислено други практици да тълкуват моите разклади, както и аз да тълкувам чужди разклади. Разклада го тълкува този, който го реди, тъй като в всяка една дейност има собствен смисъл и другият човек не може да знае какъв е смисъла. Затова всеки си гледа в канчето и си гледа разклада. Също така за тези, които разбират за какво става въпрос, те са наясно, че карти, руни или всичко друго, което използваме за предсказания, това са просто инструменти, чрез които ние се концентрираме, за да получим дадената информация. И това се използва с цел човек да бъде безпристрастен, тъй като все пак сме хора и можем да пречупваме информацията при собствените си преживявания, опит, трудности или настроение. Съответно, по методиката на моята учителка Колена, всяка карта е канал и носи своя информация. Техниката общи разклади е нейна и се наложи вече. Много други практици я ползват. И тя е на този принцип, че разклада може да е общ, но висшите сили чрез него комуникират индивидуално с всеки един човек, тъй като всяка една карта е канал, чрез която висшите сили разговарят с нас и всяка карта сработва на психологично ниво, на подсъзнание, с всеки един по различен начин и затова всеки един човек получава различна информация, то точно тази, която е нужна за него. И тази методика с общите разклади е много добра, тъй като е така неангажираща и също така висшите сили, преди да се направи подобен разклад, знаят много добре кои хора ще го гледат. Информацията, която слиза по съответния канал и се залага в разклада, е съобразена точно с тези хора, които се очаква, че ще дойдат. Това е принципа на договореността, тъй като в нашия бранш няма лош практик, няма такова нещо, като кадърен или некадърен практик, тъй като всеки един практик принадлежи на някоя сила. И според мен висша сила няма, такава сила лоша няма. Аз уважавам абсолютно всички
и това кой кого харесва, кой на кого е полезен, зависи единствено от това силата за практика, с кой човек има договор за помощ. Затова съответно има и ценоразпис, различен. Всеки практик работи по начина, по който силите зад него изискват, и за един и същи обряд на двама различни човека може да се даде различна цена, тъй като самата сила определя това нещо. Задачата на практика е такава да не даде грешна цена, да бъде или прекалено висока, или прекалено ниска, понеже това после се таксува от самия практик. Този баланс се възстановява за негова сметка. Следователно, безплатен обяд в магията няма и вие ще попитате как така ти публикуваш безплатни ритуали. Тези ритуали не са безплатни. Те са на принципа на церемониалната литургична магия, тип църковна магия. И там това е като служба в храм от раздела жречество в съответните ритуали, които също са разработка на многоуважаемата ми учителка Мак Колена от езотеричен център Колена. И там аз се явявам като жрец, който просто води службата, а висшите сили работят индивидуално с всеки един човек по различен начин, тъй като самата висша сила сама преценя кой човек как ще понесе изчистването, колко да го изчисти, колко е готово съзнанието, и там вие заплащате с личното си време и енергия да взаимодействате с висшите сили и да пуснете заявка за изчистване и подобряване на живота. И следователно тези чистки тип служба, те са с планетарна, универсална космическа енергия и са универсални за всички. Няма значение дали каква религия имате и каква националност са. Чрез този канал и моите сили, на които аз служа, и без тях съм нищо, защото аз съм един работник и правя това, което от мен се изисква. Там вие давате заявка за това да промените живота си. Затова тези чистки не могат да навредят на никого, няма опасност от протриване, създаване на дупки в аурата или при насищане. Когато избирате ритуал, било на мой канал или на някой друг канал, най-важното е човек да следва вътрешния си глас и примерно ако моята методика, моята енергия не ви допада, това не значи, че аз съм лоша или би трябвало да ме обиди, а това означава, че просто моята енергия не ви пасва и няма нужда да се насилвате да го гледате това нещо. И не означава, че аз съм лоша или на някой друг практик, ако се случи това нещо. Просто всеки си има договор и всеки си има енергийна структура и вибрация и не може на всички да сме изгодни и да си пасваме. Също така, много държа на моя канал да бъдем добронамерени, да се разбираме и да обменяме хубава енергия. Затова количеството не ми е важно, а качеството. Както казах, това е тип блог. Аз съм си вкъщи, аз съм обикновен човек и ние сме приятели. Тук в момента все още стажувам, затова нямам ценоразписи, не извършвам търговия. Просто набирам опит и понеже все още в самия бранш аз съм начинаеща и работя тук просто за име, като трупам опит. Благодаря на всички, които ми вярват и ми се доверяват. Това в естеството на моята работа е много важно. Да няма дистанция между мен и хората, които считам за свои приятели, защото само тогава можем да си взаимодействаме чрез позитив. Изключително гледам, примерно и комуникирам руски канали. Ако имитирам някого, то е, сега ще ви кажа кой, Линда Таро, Тереза Таро също,
Додж Велиса. Това са практици, които на мен ми харесват. Също така, ако разбирате руски, искате да видите наистина добри предсказатели, може да ги видите. Затова на българската сцена не съм обръщала внимание, тъй като на руска територия имам страшно много приятели, които са практици и много добри взаимоотношения. Там хората са изключително добронамерени, позитивни, знаят много добре личните си граници и не нарушават чуждите. И ако някой подходи към мен с някаква градивна критика, прави по много подходящ начин, като например ти си начинаеща и ми харесваш и смятам, че примерно това и това би ти се получил по-добре, ако го направиш така, така и така. И съответно виждам, че имаш пропуски в знанията. Аз имам такъв курс, ако искаш заповядай в моята школа да те науча. И за това, че човек е начинаещ, не го сритват, не се опитват да го унищожат, а дори го поощряват. И затова аз предпочитам да практикувам с подобни хора, а не с такива, които въздействат деструктивно. Психологията, също която смятам тук да включа, е много важна. Тя ще бъде обоснована на всички разработки на многоуважаемия Марк Бартън, тъй като смятам, че той е уникален, специално за мен пасва идеално за моята структура, съзнание и психика и е много важно да има човек лични граници, да вярва в себе си и да не отлага мечтите си за утре, тъй като днешния ден никога няма да се повтори. Неговата разработка, която при него усвоявам, е как да живеем тук и сега, как да бъдем щастливи хора, как да вярваме в себе си, да сбъдваме мечтите си, как да бъдем успешни. И на мен много ми допада, затова с голямо удоволствие ще споделям всичко, което зная с хората, които наистина ги интересува и на тези, на които съм им приятна. Също така, другата школа, която съм записала, но по-нататък ще включа, това е школата на многоуважаемата Вероника Степанова. Там още нищо не знам, няма да е скоро, но това също е едно много добро име. И това са авторитетите, които аз съм признала за авторитети и се уповавам на тях, докато самата аз със своя труд, със своите знания успея да се утвърда и също така като качество на работа и доверие, което ще спечеля от хората, на които се харесвам. Няма човек, който да е лош. Всички сме уникални и неповторими и затова е напълно безсмислено да се сравняваме с други хора. Правилният според мен начин на взаимодействие, че всеки един човек е учител на друг и ние сме си взаимополезни и затова никой не бива да гледа другия отгоре. И безсмисленото нещо е да се конкурираме или да завиждаме или да се сравняваме с друг човек, тъй като ние сме си съвършени по начина, по който сме си създадени, по начина, по който изглеждаме и единствената задача на човека е да се занимава с себе си и да използва своя енергиен потенциал, който висшите сили му дават, да развива своето пространство, своите качества и да бъде всеки един ден по-добър от предишния. Това според мен е най-голямата победа. И също така, понеже бях предизвикана от една дама на българския терен в интернет пространството, която съобщи, че нямам енергията, знанията и опита да правя такива онлайн транслации, в които да си комуникирам директно с хората, на които съм приятна. Да, може да нямам, но това ми даде идея да се науча и стимул. И аз ще се науча. Затова ви моля за идеи. Първо, по какво време е най-удачно да се правят подобни срещи, какви теми може да ми давате идеи, които да разглеждаме и
Аз съм отворена за развитие, за комуникация, за всичко. И ще се радвам наистина да си другаруваме. Това е за сега от мен. Беше ми изключително приятно и до нови срещи. Чао, чао!